Ало, Георги! Току-що приключих разговор с клиент. Познай какво ми каза. По гласа ти разбирам, че няма да позная. Давай. Каза, за керамидите мислих, за улуците мислих, за фасадата мислих, ама за стрехите изобщо не се бях сетил. Ха-ха! Стрехите са като чистачките на колата. Не мислиш за тях, докато не ти потрябват. Точно така, а истината е, че вършат много повече работа, отколкото изглежда. Именно. Софит осигурява необходимата вентилация на покрива и помага да не се задържа влага и конденс. А ламинираната повърхност дава красив дървесен ефект, без корене, лакиране и всички останали удоволствия. С други думи, изглежда добре и работи още по-добре. Излиза, че най-подценяваната част от къщата е една от най-важните. Абсолютно. Хайде затварям, че май още един бъдещ пен на Софит ми звъни на втора линия.